Скъпи сънародници, аз съм Иван Николаев, официален координатор на протеста срещу високите цени на горивата в България, от район София. Скъпи сънародници, ако някой от вас си мисли, че нищо не зависи от него, греши. Ако нищо не зависи от нас, защо купуват гласовете ни? Ако нищо не зависи от нас, защо съществува референдума? Нищо не зависи от нас. Всичко зависи от нас. България е една красива и богата страна, която непрестанно се ограбва от управляващия Тоткун, отровен от алчност и пропит с лицемерие. От мерзавци, имащи безочието да ни вменяват, че сме бедна страна и затова страдат нашите родители, деца, приятели, както и самите ние, е лъжа. България е богата и достойна страна, която има злощастието да бъде ограбвана от всички посоки. Призоваваме всички, които са несъгласни с спекулативно завишените цени на горивата до рекордни за Европа и света нива, да проявят воля и да защитят своята обществена позиция и граждански права. Ние, които организираме този протест, сме граждани с достоинство и здрав разум. Не сме политически омерзени и търсещи облага. Нашата облага е ваша облага. Облагата да живеем в нормална страна. Несъмнено някой ще каже, аз нямам кола, не е мой проблем. Напротив, проблема е и твой, защото увеличаването на цените на горивата води до увеличаване на транспортните услуги. Както се досещате, това води до увеличаване на цените на всички стоки. Храна, цигари, дрехи, дори презервативи. А ако думата инфлация ви говори нещо, то се досещате какво се случва с доходите ви, спестяванията ви, пенсионните ви осигуровки, както и редица икономически показатели. Присъединете се на националния протест, който ще се проведе на 13 март тази година. Ние от гражданското движение с идеална цел, не на високите цени на горивата, заставаме зад позицията, че цените на горивата са неадекватно високи в сравнение с нашите доходи. Горивата сами по себе си са на спекулативно високи цени, резултат от картелиране, било то гласно или негласно, споразумение между търговците. Косвеният данък акциз също е прекалено висок и допълнително оскъпява горивата. Всеки един от нас плаща по 25 стотинки за литър данък печалба от 10%. Всеки 50 стотинки от цената на литър гориво с данък добавена стойност 20%. Неадекватно високата цена на горивата създава екстремно оскъпяване на продуктите от първа необходимост. Голяма част от чиято себестойност е транспортът, който е калкулиран в цената им. Въпросното оскъпяване на горивата влияе пряко върху инфлацията, респективно намаля покупателната сила на българина. Това оскъпяване днес ще засегне до месец и нашите бащи, майки, баби и дядовци, тъй като инфлацията ще изяде пенсиите им. Цената на горивата тласка България към прогресираща бедност, а ние и без това сме на прага на мизерията. Ние гражданите, ние България, понеже ние сме България, заявяваме, че искаме от настоящето правителство да създаде срочно, до седмица комисия, която да предприеме незабавни нормативни мерки, целящи регулиране на цената на горивата до 2 лева за литър. Конкретни законово възможни лостове за регулиране на цените на горивата и респективно продуктите от първа необходимост, засегнати от транспортното оскъпяване, са понижаване на данък добавена стойност на горивата от 20% на 12%. Комисия, следяща и ограничаваща надценката на рафинерията, диктуваща пазара. Адекватно регулиране на акциза до минималните позволени от Европейския съюз нива. Адекватно регулиране чрез таван на максималната надценка за литър гориво на търговец. Същото е възможно чрез компромисна договорка за данъчни облегчения към засегнатите търговци. За пример, ние даваме страните Украйна, Армения, САЩ и много други, където горивото е под 2 лева за литър. Литва и Кипър, където горивата са с над 30 стотинки за литър, по-евтини, при много по-висок стандарт на живот. Протестът на 13 март тази година е израз на единна гражданска позиция и е първата крачка към създаването на гражданско общество. Този протест е начало, а не инцидентен случай. От управляващите ни зависи дали този проблем ще бъде решен и съответно въпросният протест ще бъде един или ще последва втори протест през месец април, на който ще затворим жизненно важни за страната ни главни пътни артерии.
Очакваме срочно преосмисляне на политиката по отношение на горивата и резултати до края на месец март тази година. Благодаря ви.